Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Отборът на ОФК Беласица Петрич ще почива спокойно на прага на пролетния дял от първенството на Югозападната трета лига. Петричани се изкачиха до върха, при това с мач по-малко, който беше отложен. Старши треньорът Саша Симонович заяви, че се изпълнява предварителният план за стиковане и представяне на отбора и темпото е добро, но спокойствие не трябва да има в никакъв случай. Спокойствие, както знаете, спорта го няма. Да, доволни сме от свършената работа през първия полусезон. Така личи си, че това, където сме работили, където сме го правили, има резултатите. Така че при всички положения така сме доволни, обаче по никакъв случай не можем да сме спокойни, нали? Още първенство не е свършило, още втория полусезон има, така че за момента добре вървиме. Искаме така да починеме, ще тренираме още 10 дена там до 10-12 декември, след това излизаме ваканция. Горе-долу един месец ще излезе и на фона на това да видим кога ще почне втория полусезон. Още не се нищо знае и така, това е общо взето. Едно ново име вече в състава на ОФК Беласица. Към някой друг проявява ли интерес отбора на този етап и да кажете за новото попълнение? Да, значи новото попълнение от за последно игра момчето с Лидишки герои. Да, Стивен Кирлов се казва. На 24 години е юноша на миньор Перник, минал е през отборите на Спортив Своге, на ЦСКА 48. Така че мисля, че е едно добро попълнение, където се надявам да ни помогне да дигне класата на отбора. На каква позиция ще бъде? Той е бек крило, играе по принцип офанзивен човек, от където имахме нужда, нали? Да. Така че надяваме се така още 2-3 момчета на офанзивни позиции да привлечеме и мисля, че това ще ни е достатъчно. Ние и през лятото не взехме голем брой футболисти, така че по същия начин и сега преценихме го с господин Петров да взимаме хората, които да ни помогнат и веднага да влезнат в отбора. Сега може да дойде някой на проби, ще видим, ама за момента работиме в тази насока да вземем качествени момчета, които могат веднага да влезнат в отбор и да помагат. Господин Симонович, от състава в Югозападна трета лига, към кои отбори Беласица има така по-сериозен респект и ще бъдем особено внимателни през втория полусезон? Към всичките. Към всичките. Вие знаете и с отбори от долната част на класирането. Ние се справяхме така, доста тежко ни беше. Нямахме един лесен матч. Както знаете, загубихме точка от отборите, които не имат претенции за високо класиране. Ние всички така от първите 5 места отборите, където са в класирането, излезохме така с чест, както се казва. Имаме само равен матч с Маре, където направихме. Отбора на Кюстендил победихме, отбора на Вихрен по същия начин, отбора на Етрополе сега последния кръг. Обаче загубихме точките от Ботевград, от отбора на Пирин Разлог. Така че нямаме. Всеки е сериозен противник. Надявам се пак първо да починеме, нали, момчета, заслужено да излезат ваканцията, празниците, да си изкарат със семействата както трябва и да можем така, когато се събереме пак, да продължаваме това, където го правиме. И да надграждаме, както се казва. Това е. Екипът ни пожелава да продължи блестящото представяне на Беласица Петрич и в пролетния полусезон. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.